представям Светослав Николов, още един човек, който прави смислени неща. Лично на мен ми напомня на герой на Джани Родари, тъй като е директор на Джобен фестивал. А това звучи доста фантасмагорично. Въпреки, че този фестивал е факт вече от няколко години, нека разкажем за него накратко. Той представя кратки форми в изкуството, например пиеса траеща 20 минути. Участието в него е безплатно, без възрастови ограничения и без предварителна селекция. Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Кои хора участват в този джобен фестивал? Ами, както вие казахте, доста приказни хора участват. Всички видове изкуства, които може да си представите, се включват в една малка форма, която се събира в една малка къщичка, някъде скрита на улица Цар Симеон. И това супер малко място изведнъж се превръща в голям панаир на изкуствата, защото за 3 дни човек може да преживее от цирково представление, през кино, през театър, през литературно четене, изложба, и в края на вечерта зрителя обикновено излиза омагьосан и не знае какво точно е гледал, какво се е случило. Откъде се появиха тези малки форми и как така нямаха място другаде? Ами, когато започвах през 2012 година, наистина нямаше място, където да се представи пиеса, например, която трае 20 минути. Не изглежда се сериозно, както и не изглежда се сериозно да поканиш хора, които да си платят билет и да видят само това нещо. И тогава реших, че ако се съберем много хора, които имаме по такива малки пиески или пък една картина си нарисувал, но не можеш да направиш цяла изложба, то ние като цяло ще станем един голям продукт. И така човек би се заинтересувал много да види нашите най-съкровени неща, защото обикновено това са неща, които си пазим само за себе си и все още не искаме да ги споделяме, но когато сме в група и в общество, по някакъв начин се отпускаме и по-лесно говорим за тях и правим. Това изкуство нямаше да види бял свят, ако не беше джобния фестивал? Може би да, може би да. Просто до тогава тази ниша беше просто празна. Лукс ли е да се прави изкуство извън работно време? Mm-hmm. Или всъщност лукс е да се прави изкуство в работно време? Много сложен въпрос. Аз предпочитам да правя изкуството извън и в работно време, защото това ми дава свободата да правя каквото поискам. Не го правя за парите, не го правя за наградата или да бъде комерциално. Изказвам моето си лично мнение чрез представленията и нещата, които правя. А какъв сте в работното си време? Това също е много сложен въпрос, тъй като аз работя в една телевизия официално. Освен всичко работя в сферата на театъра, в почти всичките и форми. От осветител до режисьор, до актьор, до човек, който прави субтитри на представленията. Доста интересни и разнообразни неща. И всичките свързани, нали, с това изкуство. Работите на доброволни начала в джобен фестивал, да. Нали така? Приемате го като кауза. Чувствате ли се като човек, който е инвестирал времето си смислено? Ами да. Аз наскоро, сега помислики, че това нещо го правим вече 7-ма година, се замислих за думата фестивал. Какво значи? Това е празник. Празник на изкуствата и освен всичко и събор. Място, където се събираме. И постепенно, всъщност, идеята да събирам толкова много различни артисти от различните гилдии на едно място е да се видим и да си сверим часовниците какво е направил ново. Затова го правим на всеки 6 месеца, не както обикновените фестивали на година, две и така нататък, ами колкото се може по-често, за да може тази среща всъщност да ни дава чувство за общност и за група, за нещо, което ние сме тук и сега в това време и заедно правим това изкуство. Да си кажем какво правим и какви са ни бъдещите планове, на къде отиваме. Тони и Пламен, искам да ви попитам, виждате ли се като участници в този фестивал или може би като зрители? Аз се замислих, че това е един много голям човек, или по-скоро трябва си много голям човек, за да направиш джобен фестивал. И той по някакъв начин е осъзнал това, че хората с големи мечти, с големи сърца, с големи идеи, имат нужда от нещо много малко. И когато обаче ти го натрупаш тухличка по тухличка, малко по малко, и си става цял фестивал.
Така че от сърце се радвам, че се запознах и днес с толкова голям човек. Пламен? Мисля, че всеки трябва да има някъде в себе си място за един такъв джобен фестивал. Може да не го нарече така, но някакво пространство, в което да може да бъде нещо различно от това, което, примерно, живота му е наложил да прави, за да си изкарва хляба. И аз имам такова нещо, занимавам се с музика, свирим с мои приятели, така че с най-голямо удоволствие можем да дойдем и да посвирим на който би искал да ни чуе. Благодаря на Светослав, че беше гост в нашето предаване.